хора от YouTube, аз съм малко БГ, тук с мен е Top Speed. И днеска ще снимаме първият ни клип от новия ни канал, а той е Bulgarian Gaming Team. В момента сме в сървъра. Да, сървъра. Той е. Сега пардя Не пардя е. Уредник. Става ми нещо тук, буцепа отзад. Как се казваше този сървър? Аркейдс. Аркейд, не знам, нещо такова беше. И ето аз съм Аркейд и Top Speed Аркейд и имаме Fly. И сега смятам да ходя да взимам лава с доста айрон. Ще взема. Имаме Fly, имаме Fit, имаме Hell, имаме големи. И сега строим хотел, това Да, и сега в момента строим доста голям хотел. Хотел ли бе? И викаш чучуп, YouTube. Пламене! Сега какво? Колко кофи да взимам ли лава и вода да правя портал към това? Да правя ли недър портал? Прави, аз имам вода. Окей. Ще направя още 5 кофи. Бързо идва, че чупих всички честове. Що го направя? Ще ги наредя на ново. Ай, по-бързо бе! Спокойно, аз съм взел най-важните неща. Взима бе! Сега ще ремувна всичко. Кой бе? Сървъра. 20 секунди. Аре, бързо бе! Има честове вече. Ти взели дървото? Да. Перфектно. Чакай, дърпало. За кой не то дърп целия бе? Точно заради това. Аз съм взел всичко спокойно. Взел съм голден епълките, диамантите, яйцата, всичко. Просто... Яйцата. Имам 7 честа с интересни неща. Опа, не това. Това чудо ще го махна, бе. Аз ще имам да взема лава, да знаеш. За какво не е тази лава? Да направя това. Обсидиан такова. Аз намерих някакъв недър портал, чай да влезна в него. Аз съм много зле, ще влизам на хората недър порталите вече. Ти снимаш ли? Да бе. Аз се забравям. Брат, аз съм до някакъв адски голям съвсем добре, че имам... Извинявам се, ако някой влезе в стаята ми. Това не съм го чул. И ти бучи микрофона. Той твой бучи. Да взимам ли Glowstone? Моля? Да взимам ли Glowstone? Чай, че точно един стак съм изхъбил за тъпия фонтан. Взимаш всичко. Ресторанта ще е с Glowstone. Мали, знаеш колко бързо копа недърак? И то е най-лесно се чува. Знам. Така, сега вижте колко е готино с Fly. С Fly. Приеми. На високо съм да знам, то няма fall damage между другото. И да. Аз ще взимам лава, да знаеш. То аз намерих недър портал. Ти взимай Glowstone, аз ще взимам кварц. Аз кварц ще събирам. Не, аз ще събирам също. Не, ти събирай Glowstone. Двамата кварц, защото той не по-държи. Вярно. Кварца е много рядък тук. Как ще е рядък, бе? Ще дигаме левел.
То на мен не ми трябва левела, на мен ми трябва самия кварц. Малко ще е тъпо, защото ще копаме цял епизод. Да, но... Нека да има. Бе. Как не мога да уча тази подупка? То най-сървъра лагна. Не ладно. Майна? Чай да намаля малко, че адски силно да чувам. И някакъв тъп гаст. Ще има за бас, ще му някой ще коментира. Защо летите бахтите по това майна? Сори, имам ранки, аме. Да. Ние платили сме си намаление. Ние сме си платили, сега няма летим. Кой левел си? 15. Аз 12. Годжо. Ти колко хват събра? 29, 3. Аз 23. 24. Парапирипо. То Сашко само слуша ханговър. Кой е? Сашко. Не са брата ли? Да. И какво вика? Какво слуша? Ханговър. Варта спаси. Ще дигнем по 30 лева. Брат, знаеш какво направих? Слезнах на земята, взема кварц, нали, дето беше паднал на земята и взех още повече. И намерих на земята кварц. Аз намирам. Тук много хора са. И пигмен. И какво и атакува ли та? Не. Много пари дава пигмена, бе. За какво го убива естествено такова, че е 5 пигмена? Че Ти летят пигмена. Ми да дойда да аз съм във въздух. Чай да мен ще ме атакуват. И сега тебе пак път много сеския. Да убия ли пигмен? Ми, както искаш. Събирай пари за Saints Row 3 да играем. Не ми се играе Saints Row 3. Яка е. Аз не. Аз какво няма какво събирам, аз си ги имам. Като имаш, купуваш. Не ми трябва, няма игра с Saints Row. За какво си мисля постоянно за едни 100 лева? И аз не знам какво си мисля за 100 лева точно. За зелена банкнота 100 лева. Що е? Ай! Тъпата! Какъв е този Nether портал? Аз чупих един Nether портал. Аз знах без да искам фолата, като някакъв пълни идиот. Хеп! Това. Кой левел си? Качи някои от твоите исове хиляди. Милиони на силвърки. Аз половината исове, дето съм ги правил преди бях с мъгъ. Сега изобщо не правя исове с силвъри, защото дори не играят CSGO. Защото са си трудни. Не, ти от си силвър да ми е трудно. Аз съм цикал от един месец. Нали, компетитив, сериозно да съм играл по 2-3 подред. Така, да съм играла и така от един месец. Аз 23 сам кварца направих, те наистина... Как 23 кварца намеря? Аз намерих стаки 9 вече. Направих! Тия грозници не мога гонят. Чакай да аз слушам. ако съм до тях, дали ще ме гонят? Те ще ме бият. Така. С текстчер пак ли си? Да, фейсбук. 20, аз направих 20. Че да влезна на това. И газ там. Къде го чувам? Их ще страшно то пигмен. Страшно късе. Умирам жито. Омага, намерих още един Nether портал, човек. За малко да ми не пресънава. Ама не! Да. Чайте си видя нета. Нета ми е? Ами не! Нещо разговор. Да, между жълто, ако ще снимаме и влогове.
ти ще си мъж. Да. Аз нямам. Аз съм анонимус. Ей. Влезнах в една лапа, човек! Браво. Без да искам. Защото като лета си мисля, че съм на креатив. Чай да пише хил. Ай, готово да. Ай. За колко време ще качиш видеото? 5-4-5 минути. 5 минути. Ау. 4-5 минути, няма и толкова. Ти нали знаеш, че OBS ти ги обработва веднага? Да, знам. Сървъра на мен ми рамка. Ти не полагаш усилия даже. На Автоматично майче го Ма не знам какво ще е качеството, което ще е лошо. А защо всички се стремят да имат full resolution? Защото така не е хубав клипа. Ма да бе, то аз като го направя YouTube и... Не, говорят и известните. Защото са известни, искат на хората да им харесат клиповете, може ли? Така сега ще взема малко гласна, защото тък му си пробил път до кварца. Кварцата! Така. Сега не колко е това кварца. Доста. Имаш ли дамакирка? Да, това се пише F2. Да я направя. Бух. Още вчера. Колко ти прави? Какво? По колко ти пуска? Какво по колко? Знаеш колко бяхте в един сървър? На един плащам да ми даде една кирка за 10 минути. И човек, аз го пак казах, че му върнах кирката. Кажи, нормален ли съм? Efficiency 3 ли? Това беше? Не, Fortune 3. Ма какво му, колко му плати? 100 кинта ли колко му давах за няколко минути, после му дадах още повече. Но си зле, трябваше да му... Да не му върна кирката, аз пък кирката. Не само да... Не, можеше, трябваше да му кажеш, да, толкова много пари за тази кирка, гледай си работата и да му е за... Вече е моя. Какво? Толкова пари ти дадах да си бях купила една за тия. Не бе. Трябваше да му кажеш, изчакай още няколко минути и то само гледаш левче от сървъра и ти левче ще сърва някакви такива. И само като ти кажа, дай ми кирката. И аз го чувам. О, маганечко. Ой. Ти да си тук някъде около мен, бе. Ти знаеш колко пари дава този газ да го убиеш? Колко? Много. Пито на сървъра в описанието. И щях да падна. Тук къде си, брато? Много хора правят общи канали и нищо не става от тях. Намеквам теб. Аз кой съм правил общи канал? Аз съм правил... Продукшн. Два общи канала, някой правят по 10 общи канала. Кой ти се разви най-много? На мен ли? Да. Има пермисия някъде тука. Пермисия ли бе? Да бе, you don't have permission for this. Значи тук някъде е Warp Nether. Ти можеш ли слагаш музички на клипа? Не точно. Не. Да спреш звука? Да, мога да махне звука. Но най-добре да не го махам, защото ще е тъпо. World Safety гастовете изчезна. Риб газ 2016. 2016. Още го чувам някакъв около мен ми се върти, брат. При мен няма. Кой левел си? 25. Аз 26. Аре бе, къде е това манга? Не, аз се ядосах. Как му играя с 9 чънка, бе? Играя с 9 чънка. Така хора обикновено играя с... Аз играя с Макс. Аз играя с... 16 или колко? Не, 30 са Макс. 32. Видиш. Преди като бях на 1.7.2... Како е? 3...
Преди като бях на това само с модове можеше да имаш 32 чунка. То не ти трябва 32, аз съм 15. 16. Няма смисъл толкова чункове. На лаптопа Майнкрафт, знаеш как ми лаги. И на мен. Защо винаги на лаптопите лаги? Да бе! На един приятел не му тръгва GTI при всички, значи опитах се нали на System това Require или какво беше там, имаше едно такова. Имаше един сайт да си провериш дали ще тръгне на компа някой от игрите и на моят приятел си провери това, GTI не му тръгва. Нищо не му тръгва. Як GTI? Петичка. Защото може да е Сан Андреас. Ай! На мен петичката ми тръгва, ама аз се дадах на Крис. Оба брат! Знаеш какво направя някакъв гаст? Аз знаеш какво се опитвам да направя в момента с гаст? Как ще дам много пари? Убих един газ, да, 1,40. Да, но за разлика от другите неща. Той всички дават по 1 лев. Лев. По едно му. Всички дават по един. Оле, един газ, как ще го сгърба? Те изчезват тия гастове, аз как ги видя. И ти си като някакъв динамо лъбан. Оле! Ай, щях да! Ей, всички ма гонят майна. Много хубаво. Ти знаеш, че някакъв газ брат ме стреля и аз с лъка с стрелата му отбивам това. Знаеш как падат, бе? Ето не. До. На кой левел си? 27, 28 си ти, нали? Да. Не, 27 съм аз. Аз съм 28 вече. Като се базикам с това ще му кука. 28 съм. Ай, като ставам 30, какво ще енчантвам? Кир, какво? Аз. Аз съм в PvP сервер, което е готин, ще енчант на лък. Ай, лагна. Ай, готово. Найс. Те всички ме гонят, бе. Какво да гонят всички гастове? 50 000 пигита. Влети! Пигита? Чай да видим, ще ми подгонят. Не. Аз искам много да ги събера. Да ги нацепиш на едно място. Да, знаеш колко експерт. Не бе, направи така. Качи се върху това, направи няколко блока нагоре. Дай да се кача. Дай се качи и те ще дойдат и не могат да ударат. Ама ти можеш. Аз така знаеш колко пигмена съм трепил на синглплеер. Защото аз буквално, брат, за един епизод, като снимах, 3 блока трябва да направиш височина. Хил. Знаеш какво? Снимал съм около 10 мод survival-а, буквално, и всичките са ми стали фейл. И съм заснемал първи епизод, обаче не съм го качвал, нали? И като съм това, и като съм правил... много дава това. На първи... Да отрепа ли един? Дава 2 нещо, да. Как ще дава 2 нещо е много? Гаста ни дава толкова. 1,8 дава, бе. На мен ми дават по 2. Някакво малко пигмен, че ме гони. Всичко му отиде в фолата. Аз съм 30 лева вече. Аз 29. Някакви падат покрай мен. Аз си копам. Тъпия пигмен. В недъра тебе страх ли те на survival да отидеш? Не. Чудо си. Да атакнеш На пигитата...
Викаш не си много съгласен. Не съм много съгласен на Пиги. Защото те са бързи. Бързи, златни мечове. Да цигания, бе, злато само да има. Hangover. Games over. Ало? Какво? Още не съм 30 левел. Колко минути снимаме? Колко? Чай, сега ще кажа. От 20 минути. Ако искаш малко спираме. Сега спирам аз. Хотела. Аз стигам 30. Аз съм събрал 100, аз съм дигнал 30 левел и съм това с стаки няколко... Ай, паре стъпа право. Ай, готово, тъпнах се. Да, ето го хотела. Те пигите могат ли да плуват? Оле, колко плават с... Да бе, едно от лавата му е да плуват, бе. Защото са огнени или какви са? Защото все пак... Да. Ой, 2,76, да. Кой бе? Пиги. Как ги взимаш тия пари, не знам. Чакай, yes. Ай, хил. Ай, готово, събрах стаки 21 кварц. Къде си оставам глоустон, ама? Вече имаме стаки едно глоустон. Перфектно е за ресторанта. Идвай в хома. Идвай в хома и да приключваме. Идвам. Чакай, да стана само 30 левел хората. Ще да направя ден. Аз съм си 30, тъй че... Дай тук да изцигаме всички карти. Бъгна ти. На мен ли? На тебе ти бъгна. Какво ми бъгна? Ай, колко малко ли мисля. Къде си ти, бе? Ай, заваля дъжд. 30 левел. Ларп. Ай, ларпа, енчант. Чакай, нова кирка прави енчант. Аз ще енчантвам... И аз се чудя какво. Какво ще енчантваш? Не знам ти. Не знам. Аз меч ще енчантвам. Аз няма да е меч. Защото меча не ме трябва толкова. Всъщност си на мен, докато стоим в хотела, ще направя кирка. Аркейд не бих казал, че е PvP сервер. И аз така. Защото... Готин сервер обаче... Какво? Хора ли какво? Енчант... Не бе, просто няма такива за PvP много. Това е нов на 10. Тук не е като с уния с грифърите, това е с як сервер. Това не е грифърски. Те и наши игри скоро. Как? Как? Няма как много гриф. Зомби шумата. Efficiency 4, кое е? Efficiency 4 ми се падна. Идвай. Efficiency, трябва ти лапис лазули. Имаш ли? Не. За това ти казах да ни го продаваш. Затворено е. Кое е затворено? Ларп енчант. Защо да е затворено? Не. Иди за лапис. До холма ли? Да. Аз стъпа кристал, защото ми е по-бързичко. Сега ще кажа колко лапис. Трябва ти 3 лапис за хубав енчант и ние имаме 2. Аз смятам това да е за този клип, надявам се да хареса. Чакай, искам да енчантна първо.
Какво викаш? Ари, ние имаме 2 лапис, а той ти трябва 3 за да участваш. Аз купувам. Купувай. Купих 32. Така, аз това ще казах да ги продаш, ама ти продай. 32 имам. Окей. Слагам. Ефективност 4, нечупливост 3. На мен ми е това Efficiency 4. Ти на какво си, на български или на английски? Български. Що? Точно макет. На английски са много големи букви. И това беше хора за този клип. Надявам се ви е харесал. И чао! Чао.